не само нещо. Нали ма разбираш? Вижте, аз има едно момче тук. Ако искаш, може да го питаме. Ако е съгласен, други няма. Други няма. Има едно младо момче. То води на само аз на частно. Ходят. Като не аз, нали... Как да си го обясним? Аз ако имам крака да заходя, аз ще имам бях казал инжекции и така. Значи човек, казвам ти, 3 надника по 60 лева и 10 лева за капрочето, 70 има. Аз не виждам да има за 3 дена работа. Значи, тук няма повече от ден и половина. Значи, да направим и да го покри и къде движи сега тук около комините да нареди цигли. Сега там оня комина, ако има теч, нали, да нареди от тези цигли. Има откъде да се качи. И ще да помоля само оня клон, който е над покрива. Да ми режи цялото дърво, само него да отрежи. Да, ми като ми дойдат машинката, аз е директно да ремонт.